Всички, които ме гледате, аз съм Гатънката и днес ще играем Брофорце. Пак, доколкото си спомням, преди беше бета версия, а сега не е. Сега не е бета версия, ами е оригинална. И почваме. Няколко нива ги е нямало. А пък сега ще ги има всички. И там не знам колко време ще снимам. И сега само изчакайте малко зареди. Ето. Съжалявам, че миналата поредица беше 2 епизода. Това е, защото реших, че не ви харесва Брофорсе, но аз реших да я продължа, защото тогава имах 3 субскрайба. Или 4 май беше. И такова и сега. Видях си канала и такова. Ще слагам реклами. Не, всъщност, може и да не слагам. Но да тръгваме. Това ниво ми е много познато. Пак ми е на хард, защото аз обичам на трудно. Добре, бе, къде има ракетна раница? Колко ли ми? Тън. А, не, няма тън. Абе, качи се, бе. Да не губим много време. Да не губим въобще време. Аре, бе. Оф, гледай си работата. И тан. Да не губим много време. Пръскайте се мозъци и такива. И не ми хейтвайте клиповете, ако обичате. Не обичам някой да ми ги хейтва. Като бармана профермер. Той не че ми ги е хейтнал. Там написал съм му нещо и вече... Оставите го то някакъв вселенен. Не го слушайте въобще. Защото тук много се състезаваше на центъра в Пенина. Вие мисля, че не знаете Енина, ама би трябвало да го знаете. Една от най-красивите села в България. И такова. И на центъра много
Много се правеше, че имал 7 абоната и накрая му написах: май ти паднаха абонатите. Защото това си вярно. Той много захвалеше, че има абонати. Той много захвалеше, че има абонати. И накрая като му... Ой! И... И пак! Изчакайте само малко. Защото ние минахме това и... Америка пак спаси. Всъщност, това май беше Мадагаскар. Или се бъркам. Чайте, сега ще ви покажа света. Ако изобщо го знаете. Значи, това е една част от Русия. Това е Япония. И това вече е Азия. Тук е връх Еверест. Ние сега него ще превземаме. В Индия е той. Вие много от вас ще знаят, защото всеки знае къде е връх Еверест. В Индия. И дано да се чувам добре. Защото звуците на играта са много силни. Аре, бе. Извинете, че малко се забавям. Ето. Кои са тия терористи? Сигурно са от Сирия. Сигурно са от Сирия. Защото знаете от Сирия как има много бежанци. Те може да са. Защото Сирия, те никога не са падали на войни. Почти никога. То пак това за ослепяване. Аре, бека, че са един... Ти си един... Къде падна там? Подаръци за всички, аз го наричам. Сега вижте. Не! Фак! Аре, дай. Така, пат, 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 пат. Прести ми, бе! Ха-ха! Пат, пат, прас, на, бе!
Аре бе! Що не идва тия? Аре бе! Аре бе! Нали много си били терористи, бе? И сега вече се ядосах. Абе. Хе-хе. Много обичаш пили, ама не обичаш. Сега ще им приготвим едно пиле. Хе-хе. Айде. 2 минути сме се забавили. Път. Горе ти е. Може и да превъртим и 2014. Бруфорци 2014. Защото Бруфорци е една от най-любимите ми игри. Макар че е 2D. Голяма работа. Много яка Бруфорци. Можете да се изтеглите от Замунда. Не е чак толкова, кой знае толкова трудно. Можете да я играете и мултиплеер 2015. Ще сложа линк долу в описанието за играта. Минахме го. Това е лесно нивото. Можете да играете Бруфорци 4 човека. Мислех си, че ще мина. Оф, един път. Другия път няма правя тъй. То много не ми харесва, ама пак става. Не! Гледайте и Тигър 55 в канала му. Ще го оставя долу в описанието. И Мулти 66 гледайте. Ще го оставя в описанието. Много яки ютубъри са. Те са като мои помощници да ми се качват абонатите. И затова ги рекламирам и тях. Ако някой изобщо ми гледа клиповете. Тероркоптер.
Поне му покава кръвта. Умрах. Не качи. Чакайте само. Добре, това мисля да е за края на епизода. Абонирайте се за канала ми, ако ви е харесал епизодът. И чао!